Ето ни във втората част на предаването Извън шаблона. Събота гледате ни по телевизия СКАТ. В студиото вече е Карлос Контрера, общински съветник в Столичния общински съвет от ВМРО. Здравейте, господин Контрера. Здравейте. Всъщност, какво се случва там? Нещата са интересни. Последните две седмици и с ситуацията и с възраждане, разцепване на групи, опозиция, сглобки. Какво се случва всъщност? В четвъртък, на 22 февруари, цялата сага, която сътвориха от Продължаваме промяната и Спаси София, от ден първи на работата на този общински съвет, приключи, в резултат на което има избран председател от 8 февруари, който е от промяната, което беше на цената на един много тежък компромис от страна на ГЕРБ, БСП и част от групата на Възраждане. Важно да уточним, че този председател всъщност ще бъде до края на сесията. Формулата, която всъщност доведе до избора на председател, е тази, която предложих аз още ноември месец 2023 година за временен избор. Така че Цветомир Петров е избран за председател на общинския, на Столичния общински съвет до месец юли, след което е интересно какво ще се случи с председателското място, като те вариантите са два. Или остава той, докато не се формира някакво мнозинство, за което аз не виждам каквато идея почва, или се търси някакъв друг вариант, който не включва неговата личност. Това, разбира се, зависи много и от неговото поведение, защото ако той си мисли, че ще бъде типаж Борис Бонев и ще тропа по масата, тази работа няма да стане. В четвъртък, на 22 февруари, се избраха и съставите на постоянните комисии, която беше следващата драма, заради която розово-лилавите общински съветници плакаха пак седмици наред по медиите, по проста причина, че те се опитаха да се качат на главата на абсолютно всички останали и да получат предимство в постоянните комисии, но това не се случи. Как си разпределиха влиянието там? Те предложиха на 8 февруари да вземат петте ключови комисии, на което всички останали им си смяхме, защото за да работи Общинския съвет, трябва да създадат условия всички на равна нога да участват в работата. Ако бяхме приели предложението на Борис Бонев и компания, това нямаше да се случи. И се прие всъщност доклада, който аз внесох, който областният управител след това върна и на 22 февруари беше пригласуван, който доклад дава известна степен на баланс и дава възможност и на по-малките групи, отделни общински съветници, активно да участват в работа, така че аз не виждам драма. Истината е, че Борис Бонев и хората около него искаха да лапнат цялата власт, както им казах в залата на общинския съвет, момчетата, които искат да лапнат слънцето. Те имат кмет на Столична община, управляват цялата администрация, имат председател на общинския съвет и над 3/4 от районните кметове са техни. Искаха да превземат и постоянните комисии, за да не могат да бъдат контролирани. Това не се случи. Така че сега вече можем да бъдем относително по-спокойни, че огромна част от дивотиите и злумите, които подготвяха, няма да се случат, просто защото ще бъдат спирани в комисии. Терзиев няма подкрепа в Общинския съвет, благодарение на кълбойските изпълнения на Борис Бонев, и на този кмет ще му бъде много трудно да работи, поради проста причина, че всъщност главният спасител Бонев успя да настрои абсолютно всички и срещу кмета Терзиев, и срещу групата на Продължаваме промяната с непремереници действия. Аз мисля, че този човек трябва да бъде винаги викан на преговори, ако искаш преговорите да се провалят. Кой дърпа конците в СОС? Видяхме ситуация, в която така от Възраждане гласуваха за този председател. След това бяха изключени от партията и в парламента.
Дренчев и още народни представители. Всъщност, наистина има ли някакви задкулисни договорки и как се взимат тези решения? Не мога да кажа дали има задкулисни договорки и кой стои за тях, но в политиката има логика. И ако ме питате за това, което се случи на групата на Възраждане, то е съвсем обяснимо от житейска и политическа гледна точка и не мисля, че някакво задкулисие има пръз в тая работа. Първо, в началото на работата на общинския съвет. Защото партия Възраждане отстрани изглежда като една секта, като нещо, което ако направиш и не е съгласувано с лидера, очевидно биваш изключен и Дренчев го написа във Фейсбук, може да бъдеш и пратен в Белене. Така че от тази гледна точка, ясно е, че логиката сочи на там. Трябва да има председател и трябва да има работещ общински съвет. Но какво е това? Има ли все пак неща, които не са публично достояние до хората? Не, аз не мисля, че има някаква намеса, що се касае до Възраждане. Всъщност самата Възраждане, тя, да го наречем, статуя на глинени крака. Както и вие казахте, там всичко се равнява по това какво мисли лидера им и няма място за, според мен, разумни и мислещи хора с този авторитарен подход и той се видя, че не работи. Но ми направи друго впечатление. Господин Деян Николов, който беше кандидатът за кмет на Възраждане, водач на листа, след това си обяви за председател на групата на Възраждане в Столичния общински съвет, всъщност със своето поведение и с политическото си позициониране искаше да постави в тотална изолация общинските съветници от Възраждане. Да не комуникират с останалите, да бъдат винаги против и против всичко, включително и против себе си, което не е дълновидно политическо поведение в един общински съвет. Тия номера може и да върват до време в парламента, но в местната власт е очевидно, че общинските съветници със сигурност трябва да работят активно, ако искат да защитят своята позиция пред гражданите. И това няма как да се случи без да има, разбира се, съвместни действия с други общински съветници. Това поведение на господин Деян Николов, аз наблюдавайки го отстрани, смятам доста авторитарно, всъщност доведе и до противоречие в тяхната група, защото голямата част всъщност от общинските съветници, избрани от Възраждане, искаха и искат да работят. Не случайно господин Иван Алексиев напусна още на първата сесия, на 13 ноември миналата година, след което той беше нападнат от неизвестни лица и беше бит. При избора за председател, това, което направиха още четирима от избраните от Възраждане, беше все пак да подкрепят кандидатурата на господин Цветомир Петров, в резултат на което те бяха остракирани, изключени. Но знаете ли какво се получава в момента? Тези хора, които бяха обвинявани в колаборация с ПП, ДБ, Спаси София, ГЕРБ и БСП, те не гласуват с промяната. Всъщност в момента тези, които останаха тримата лоялни на, да кажем, господин Костадинов, те гласуват плътно с Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София. Господин Деян Николов няма различно гласуване от такова заедно с Борис Бонев. И аз си задавам въпроса. След като от сутрин до вечер громиш тези джендъри, соросоиди и така нататък и обясняваш за посолство, защо всяко твое гласуване е с тях? Къде е логиката? И може би е имал някакъв съвсем друг план, как Възраждане да всъщност скрито да работи с кмета Терзиев и Продължаваме промяната. Какво е това, което според вас му се случва в главата на господин Костадинов? Вие добре го познавате. Бил е дълги години в ВМРО и в НФСБ и в СКАТ и така нататък. Но честен ли е в действията си? Популист ли е? Обяснява ли нещата по такъв начин, че хората просто да му вярват и после да прави обратно нещата, които вие обяснихте? Аз си мисля, че той много добре усеща
това, което част от българското общество иска да чува. Само, че между това, което имаме като очаквания и възможностите в политиката, има голяма разлика. И според мен Костадинов и Възраждане играят на тази тънка струна на част от българите, обещавайки им изцеление тук, сега и веднага, което знаем, че е невъзможно. Така или иначе, до момента аз не съм видял нищо конкретно и градивно след, може би, 3 мандата са вече в Народното събрание. Нещо обществено полезно, което да е довело до решаването на един или друг проблем на група български граждани. Всъщност, господин Дренчев би трябвало да бъде абсолютно наясно във всички процеси там, тъй като той беше организационен секретар. И самия той, според мен, по трудния начин се убеди, че там нещата се случат последният начин. Командва се, тропа се по масата и се изпълнява без да мислим и без да си даваме сметка какви са последствията от нашите действия. В този смисъл, за мен, да, действително, Възраждане убира в някаква степен това напрежение, което има срещу, да ги наречем, управляващите. Но самото Възраждане не е решение за бъдещето поради една проста причина, че там няма, поред мен, никаква градивност, и то се видя и в Общинския съвет. Хората, които искаха да работят, всъщност бяха наказани, изключени и са преследвани за това, че те искат да работят и да свършат това, което са обещавали на гражданите. Да обърнем внимание на десета на кмета на София Васил Терзиев. Първата част на предаването обърнахме внимание на шествието в памет на генерал Христо Луков, което се проведе миналата седмица в събота. Той се опита да го забрани. В Общинския съвет имате ли желание да разследвате тези действия и какво е това, което ще се случи? За мен е изключително неприятно, че Столична община като институция, и то не от вчера, си позволява най-демонстративно и грубо да гази закона. И според мен на ръба на престъплението да забранява мирно събиране на граждани. По въпроса с провеждането на Луков марш, много спорове съм имал с предишния кмет Фандъкова, която постъпваше по абсолютно същия незаконен начин. Защо използвам думата незаконен? Защото българският съд в годините назад, а и сега в този случай, еднозначно се е произнасял, че забраните за провеждането на мероприятието Луков марш са незаконни. Никой обаче не потърси сметка, и това, разбира се, е камък в градината на прокуратурата, как може четвъртият или петият по сила в държавата кмета на София да си позволява абсолютно незаконно да ограничава права на граждани, защото това е точно такова. В предизборната кампания слушахме, че ако изберем Терзиев, ще дойде нов модел. Да, няма, той новия модел е като стария, да не кажа, че е по-лош и по-деспотичен. Не случайно след това. Видяхте ли нещо ново до момента от неговото управление? Ами, ако говорим за Луков марш, аз виждам още по, така да го наречем, болшевишки план да се забраняват шествия на националисти. Що трябва да се забранява? Защото се обадил някой от американското посолство, от съветското, от израелското посолство. Е така ли ще управляваме държава и община? Да ни се обаждат посланниците и те да ни казват това може, онова не може. В крайна сметка всички говорят за право и за върховенство на закона. Когато българският съд системно ти казва, че няма никаква опасност и причина това шествие да се проведе, не дей да пречиш на граждани. И това, което ще направим сега, защото те може да говорят за нов стил на работа, но аз ще се опитам поне, макар и сам като общински съветник, наистина да бъде наложен нов стил на работа. При заседанията на Постоянната комисия по обществен ред и сигурност ще изискам цялата преписка във връзка с Луков марш, да видим заявлението, да видим преди това какво е казал съда на предния отказ
ще изисквам заповедта, с която кмета Терзиев е забранил провеждането. Ще изискаме данните, защото за да се случи такава забрана, трябва да има данни за опасност от застрашаване на обществения ред. Тези данни биха могли да дойдат службите за сигурност в случая. СДВР, евентуално ДАНС. Тези неща, влизайки като част от аргументацията по една заповед, която може да бъде обжалвана на общо основание, също трябва да бъдат публични. И ще ги изискаме. В случай, че се окаже, че няма такива данни, че тази заповед тя ще бъде отменена съвсем скоро, аз мисля, че вече е обжалвана, смятам, че най-малкото трябва да бъдат наложени санкции на всички длъжностни лица, които са си позволили незаконно да ограничават права на български граждани. Друг е въпрос, че и то вече медийно и политически, името на генерал Христо Луков се превърна в удобна дъвка за всякакви болшевики, наследници на болшевики, неолиберали, ултралиберали и въобще цялата тази палитра от хора. Като ги изброяваме тези неща, аз сещам за Васил Терзиев. Ами, той общо взето като кмет е представен и на двете места, предвид това, че все пак неговото семейство е част от старата номенклатура на Българската комунистическа партия. Това е факт, който не мисля, че трябва да го коментираме. Въобще е широко известен. Но от друга страна, той е кандидат, беше кандидат и е избран за кмет от ултралиберална формация. Не разбирам обаче, защо тези хора са взели на прицел и са обявили за мишена един български генерал, безспорно достоен офицер, оставил своето име еднозначно в историята, ако говорим за Първата световна война, министър на отбраната, допринесъл в онзи следвоенен период за укрепването на българската армия, така че по-скоро срещу фигурата или историческата личност Луков воюват онези кръгове наследници всъщност на неговите убийци. Знаем, че той всъщност е убит по поръчение на болшевишките тогава среди преди 9 септември и между другото на неговата убийца продължава да има кръстена улица в София. Много интересно. И когато се направи какъвто и да е опит да се коментира въпроса как на един убиец може да има физически убиец на човек, доказан, съден за това, може да има кръстена улица, изведнъж се оказа, че не е удобно, защото част от средите близки, да кажем, до еврейското посолство, още не иска този въпрос да се повдига. Скоро ще има скандали и по тая тема с въпросната улица Виолета Якова в Люлин и ще видите всъщност, че така, тези, които иначе се пишат за огромни антикомунисти, няма да посмеят да махнат това петно, защото, извиняйте, ма на убийци да кръщаваме улици някакси. Как оценявате работата на Васил Терзиев и в другите сектори в София? Нещо прави ли се в посока на нещата, които обясняваше в предизборната си кампания? Сега за да бъдем с вас максимално обективни, реално преди да заработи Общинския съвет, кмета на общината няма чак такава голяма възможност да маневрира. Друг е въпросът, че за мен част от действията, които се предприеха, да кажем, по отношение на администрацията, са доста спорни. Но ми прави впечатление, че той позволи на Спаси София да приедат с власт. Едно от първите назначения беше кадър на Спаси София да оглави столичния инспекторат. Резултатите, както се казва, по улиците са видими. София потъна в мръсотия, улиците са отвратително кални, прашни, мръсни. В част от районите има проблем с извозването на Бокука. В същото време главният спасител на София, говоря за Борис Бонев, обяснява как били увеличили глобите. Да, няма, ние като граждани не се интересуваме дали си глобил една фирма с 50, 100 или 200 хиляди лева.
А нас ни интересува града да бъде чист, улиците да бъдат чисти, кофите да се извозват редовно и да не тънем в боклуци. Оттам нататък Терзиев даде още повече власт на Спаси София преди около 10 дни, когато им назначи заместник кмет по транспорта, един човек, който няма абсолютно никакъв опит. Аз дори би го нарекал транспортен дилетант. Човека в своята деятелност, мисля, че Илян Павлов, се казва активист на Спаси София, който правил проекти за велоалеи. Този човек трябва да отговаря за един от най-тежките ресори и там, между другото, всъщност зам кмета в Сянка ще бъде лицето Андрей Зографски, който не излиза от неговия кабинет и непрекъснато му шушне в ушенцето какво да прави. И сега тази групичка е на път да създаде следващия огромен проблем в София, защото са пуснали преди няколко дни едни писма как трябва да се увеличи скоростта на определени автобусни и трамвайни линии до степен то да бъде опасна за движението. И в тая ситуация на война по пътищата, ти да накараш един автобусен шофьор да кара автобус с 50 км в час с правостоящи в градски условия, нормално ли ви се вижда? Въпрос на време, ако това се случи, да започнат тежки инциденти с превозни средства на градския транспорт, половина на градския транспорт, виновни за което, разбира се, ще бъдат въпросния замкмет и този сивия им кардинал, който им шушне в ушенца. Пресрочихме времето на преданието, но някак да обърнем внимание и на конгреса на ВМРО. Избрахте отново Красимир Каракачанов за лидер на партията. Какъв е този ход? Искаме Веселинов във Фейсбук написа интересен пост за носталгия и така нататък, но наистина съвсем кратко. Какъв... Става въпрос за носталгия. Аз мисля, че това е едно прагматично решение на ВМРО, което се дава шанс на доста хора на равна нога да работят, включени в ръководните органи на ВМРО. И смятам, че времето ще покаже дали това ход е било. Има ли драма в ВМРО в момента, когато избрахте Красимир Каракачанов? С каква разлика беше с другите кандидати? Във ВМРО драма няма. А това дали някой има лична драма, не. Мисля, че е повод за обсъждане. С каква разлика в гласовете? О, по груби спомени мисля, че 2-1 беше. Благодаря ви много за това участие. Ще го стоите и за напред. Карлос Контрера в предаването Извън шаблона по телевизия СКАТ. В третата част актуалния коментар на професор Георги Линчев Попов. Какво се случва в България и по света, но това след кратките новини.